Това ми дава тук да завия. Тук ще излеземе ли на самия Костенец? Ми май е това е Костенец. Това? Е, как ти го дава на теб? На мене ми го дава това. Ти си два до тук, бе, копеле. Циганията, Ветко. Тя като пътя за Костенец, същата улица, Ветко. А като пътя за Костенец, същата улица. Е, като пътя за Костенец. Бело, Костенец. Дулово, знаеш къде е? Ливърмол. Само турки шмървайци имаме.